всеки час някой сочи към нас. Бяла вечер, нереално земен свят. Сам съм на мен, моят спомен, странна сянка. Уважаеми приятели, много се радвам, че сме тук, че сме заедно в Стара Загора, в летния амфитеатър. Бих искал да направя две кратки съобщения. Едното е, видяхме, че ни снимате тук в района. С снимките направете следното. Пратете ги моментално на нашата фейсбук страница, защото ние много обичаме да ни снимат, за разлика от доста други, които забраняват да ни снимат. Само да не смеете, да не ги пратят. Да, непременно, непременно. Всичко, което сте снимали на нашата фейсбук страница, защото ние много обичаме и красивите, и грозните снимки. От всички си вадим изводи за себе си. Свикваме, особено с сторите. Това ни предстои. И второто съобщение. Издателство Сиела тази година издаде една книга за нас, наречена Фондацията. Вътре за удобство има един диск с 14 от парчетата, които свири тук. А ако го няма във вашите книжарници, непременно настоявайте, защото тази книга взе да се изчерпва, непременно настоявайте, бъдете нахални достатъчно, те ще я донесат накрая и вие ще притежавате нас, а ние ще имаме честа да бъдем във вашата библиотека. Кратки фази. Сега последно много. Раз, два, три, четири.
Thank